чисти и пременени, като Ивчето. Хайде, Ивче, заповядай. Ивчето да дойде тук. Поклон. Добре. Не, който така. Ивче е силно, Ивче. Има една фина и красива госпожица. Аз съм фина и красива, но понякога е вива. Ходя си да пременена, чака беше подедена. Малко аз обичам мама, то да нея друга няма. Браво! Лесно! Време е за песен. Нека да е чудната къщичка, тя ми е любима. И на мен. Има деца, които всичко могат да си вършат самички, като Даринка, обличат се, всичко. Хайде, дай излез отпред. Поклон. Бабичка, аз съм голяма, всичко мога, аз съм малко, строявам аз деца, до редичка до стена. И строявам аз децата в редичка до стената. Ей, тая господин. Ето, колко е голям? Силно. Ей, тук е. Поготнете, вече съм гора, насточи гълъм дрехите си са. Когато аз стана отсъм, право да брасна, да си вкоча, право да брасна навън. Браво, господин! Вижте, че добре сте. Миташки, хайде малко учи. Дрехите силно. Дрехите си само да съм се очаквала на масата. Хайде още веднъж, силно. Дрехите си само да съм се очаквала. Да се не окапам, няма масата. С най-хубавото лъще, което имаш. Моите бубки ходят се твърди и ти бе да се погледат. Да не видя, пък мама каза грешката и аз, лято кръчам е бубка дясна. И така. А тук имаме един четвъртокласник да дойде да каже кой е. Хайде,
Айде, мама, донес. Айде, двамата да ги показваме. Браво. Аз пък. Силно. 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 И чета и пише сам, но пък сутрин аз рева статко, докато се разделя. Браво! Една голяма госпожица, Габи трябва. Айде, Габи. Айде, голяма госпожица. Пия. Браво! Хайде сега да избеем песенката за кученце, че се дишаме да не избраме. Ето всички много вижте. Всички да бе. Има как да няма, той е празник и на бабите. Нали така, госпожо Капурова? Трябва да поздравим и бабите. Да. Стела? Защо съм тук? Моя баба? Стихчето за баба. Тя е нещо е тъжна. Айде Кая тогава. Кая. Хайде, Кая. Браво! Моята мама е много таблетка. Също оцелетка. Става много рано и ме буди най-добре. Браво! Я да видим на кого майка му е Снежана. На кого майка му е Снежана? Хайде, двете сме мама, двете. Хайде, Ники. Хайде. Моята майка е Мама, Снежана. Силно двете. Хайде, моята мама. Силно. За мама. Хайде, ще другата Никола. Другия път. Хайде да зарапваш мама, тя много ще се зарапва. Хайде, вече с мама, ако искаш. Айде, Николче. С мама. Знаеш ли да влаче? Как беше? Айде. Силно. Боячи. Браво! Най-големият член на нашата групичка, Наси, заповядай. Знаеш силно да гласче. Хайде, Мила, моя мама. Три. Моя мама. Айде, пиренце. Айде, пиренце. Мила. Айде, пиренце.
Наси, айде пили. Айде, това е много добре. Наси. Няма да стане. Аплодисменти за Наско. Гошко! Гошко, къде е Гошко? Айде да си кажеш момиче. Знай се гласче. Аз обичам. Собич. Собич най-голям. Най-голяма. Да, На света. Ничка. Това е най-добричка. Ади! И Ади, не сме дошла. Ади, къде е Ади? Много силно. Край, също. Кой деца ви рано буди? Кой за вас се цял ден труди? Старелите се Точно разбира, точно. най-хубавата, най-нежната песен за мама. Всички да пеят. Ще поздравим майките. Браво на децата! Иди при мамички, горе. Горе ръцете, всички ръце горе. Браво, децата. Браво. Станете прави и си Станете прави, че всички. Всеки да си хвали на Хубаво е. Оля, пусти. Оля, пусти, че по-долу и да. Чакай. Викам после да ги видим да седнат и да направим на общия.